Здравейте от geraka.com. Представяме поредният артикул от продуктовата гама на немският производител Blanco. Това е иноксова кухненска мивка за монтаж под плот от серията Blanco Ronis. Мивката е с овална форма, с размери като външен габарит 53 см, но фиточистият отвор на мивката, който бихте могли да ползвате, е 48 см. Тя няма собствен отвор за смесител, който предполага поставянето на смесителя или на стена, или върху самия плот, на който ще бъде монтирана и мивката. Виждате аксесуарите, които се предлагат към самия умивалник. Има горна част, има ето тази въртелевата с двете купи. Един наистина много интересен, странен и рядък аксесуар. Ето сега може да видите как изглежда и самата мивка с кръгъл сифон, към който може да се добави кухненска мелачка от най-добрата стомана, използвана от Blanco като производство.